виждаме за връщането на Бърнард Текпете, който като че ли липсваше много в споменатите мачове, при които Лудогорец имаше затруднения. Текпете, Неделев и Кайо Видал, може би най-новото попълнение зад гърба на Игор Тиаго. Аз мисля, че те първа действително ще бъде внимателно около конфигурацията на върха на атаката на Лудогорец. Текпете, действително като че ли беше дал леко отстъпление, но пък той е футболист, който на мен ми прави впечатление в българското първенство, че може би отправя най-много удари. Той е Уелтън, от Левски. Да, не я знаех тази. Аз се знам. Да, добре. По някой път го обвиняват за липсата на комуникативност и на комбинативност с отборници си, но не трябва да му се отрича, че действително той е от малкото футболисти, които имат доста качествен удар и то от